Здравейте хора от YouTube, аз съм Иса PvP и днес ще направя един giveaway. Когато, сервера ще го отворя, но ще направя giveaway за хора, които ще влизат. Лесно е, просто влизате отдолу под клипа, коментарите и пишете запис, името си в Minecraft и скайпа. Томбата ще я тегля на... Когато изтегля, когато стигнем някакъв брой хора, които от записаните. Да кажем да станем поне 15 човека и ще теглим 5 човека, които ще играят с мен. Сега съм на телефона, защото не мога да съм на компютъра. Така. И когато има дори тук в този клип може да коментирате, но по-добре в този клип, вече имам 53 абоната. Но по-добре в този клип, дето го качвам в момента. Също така, днес, сега като кача клипа, вечерта ще отворя сървъра и ще намеря място за spawn point и там ще реша къде да отидем. И дано да ви е харесало. Ще тегля томболата на giveaway, ще го тегля на това. Както казах, когато съберем 10 човека или повече. Дано да ви е харесало и чао!